Его пат сега ще пробва нещо, дето не е пробвано днеска цял ден. Не, остай. Остай в кадър. Да има нещо цветно. А? Падна ли едното? Да. Ама то май само е паднал, че не ви вярвам, че са го отрезали. Оги, пусни го, че не обича там да му го хващат. Ваката добре се ориентира, продължава да си реже. Пацо, пази кръста, бе. Аме от тук баш между буковичките мога го побереш. Ги уния. Погледни. Дърлят като кордисе. Това да аз го избрах, няма да им го напомням. Гледай ги ти. На колко години станахте, бе? Не се ли наиграхте? Не мога, зает съм. Не. Това стана безинтересно, че спирам. Съхна ми ръчичката.
Ма що не го дадеш още назад, тук между буковиците? Тук има место още за засилка, още метър-два. Тук бе, между тия дръвчета. О, ги троши дърветата като доматани колци, само ходенето му е трудно. Не, много назад дойде, бе. Сега хубаво е така те снимат. Неудобна поза. Друсане! Местото е чоглаво. Пацо мисли палатка си опъне за до вечера, тук му хареса много. Дай минати, това от 10 минути не мога го режа това дърво. Айде, прекъпач! Горе! Не. Тук е алтернативата, но моторчето не мога да го качи. Така че къртиме дървета. Пробваме тук за това опаното. Ванката се друска като маймуна, то наклона не мога го строши. Не е за косвал. Пацо, зави го бе, да го строшиме толкова. 700-ката как ще мина от там? Остана 1 сантиметър. То винаги толкова остава, толкова не стига. 1 сантиметър, сантиметър и половина